Hello everyone, Rico will present special for you one new production, Rico Style. Come on, all hands up and give rise to the best wild crazy party. Не прибързвай си с вода, че ще ти избягам аз. Твоят поглед ме преследва, знаеш ли какво ще следва? Точка ми събра очите, погледа ми цял изпите. Целият квартал те иска, как ли да ти устоя? С мен няма, няма, падне сли в капана. Ще ме молиш да повтори. Нямаш можеш ли, сто капана заложи. Няма никак да е трудно, да останеш мен на тъмно. Ти ме подценяваш мене, дай обратното броене. Гледай как до ти ще пада, в ръцете ти сега. С мен няма, няма, паднеш ли в капана. Ще ме молиш да повтори. Не сливка.